Здравейте! Всъщност това видео няма да има конкретна цел или конкретна тема, просто ми хрумнаха предпразнично някои неща, които винаги съм искала да кажа и които напоследък се случват и така или иначе смятам, че е редно да се кажат. Така че приемете това видео като едно предколедно наставление. Смятам да започна с това, че все повече и повече момичета ми пишат за съвети, свързани с техните гаджета, любови и така нататък. И като казвам момичета, тук бях малко шокирана, защото като цяло ми пишат доста малки момичета, около 9 годишни. Това дори не мога да изчисля в кой клас е. Трети, четвърти, нещо такова. Всъщност, моята сестра е на 9 години. Или 10. Както и да е. Пишат ми 9 годишни момичета за съвети, свързани с мъже и гаджета. За Бога, аз когато бях на 9, все още събирах салфетки и миришещи листчета пред блока. Но аз не съм критерий за нормално развиващ се човек. Да кажем, че съм била в графата задръстени през по-голямата част от времето. Тук преди 1-2 години общо взето влязох в час. И станах готина. Да, сериозно. Наистина, вероятно и на 9 години човек изпитва тръпки, изпитва емоции към противоположния пол и това е напълно нормално, но все пак си мисля, че е прекалено рано на 9 години да се затормозявате с гаджета и най-вече с сериозни проблеми. Защо не ми пише? Той ме погледна, обаче в същото време харесва ли ме или не. Първо, все пак аз не съм такъв спец и не мога да дам отговор на всякакъв вид въпроси, свързани с мъже. Аз ако можех. Второ, наистина мисля, че е все още прекалено рано да мислите за гаджета по този сериозен начин. Харесвайте си момчета, изживявайте си емоциите, но не се затормозявайте чак толкова, защото тепърва напред в живота ви предстои да се занимавате с мъже, да се ядосвате и да си късате нервите с мъже. Така че не си заслужава още от сега да започвате. Живейте си живота докато можете. Винаги съм мислила, че правя моите видеа, свързани с мъжете и отношенията с мъжете за малко по-голяма аудитория, да кажем над 18 годишни, над 20 и така нататък, но факт е, че подрастващите се интересуват много повече от тези видеа, в което няма абсолютно нищо лошо, но пак има време и за това. Сега наблегнете на училището и живейте просто детството си. Не бързайте с гаджетата, не бързайте с гримовете, защото за това също ми пишат. Питат ме нормално ли е на 9 години да се гримирам по този начин. Смятам, че на 9 години е още рано да имате гаджет, да използвате тежък грим и така нататък. Какво правят хората на 9 години? Не помня. Това беше толкова отдавна. Преди около 50 години бях на 9 години. Не знам, наблягайте на училището, колкото и тъпо да ви звучи. В един ден, когато пораснете, ще си дадете сметка колко важно всъщност е било училището. Знам, че го мразите. Аз също винаги съм го мразила, то провали целия ми живот, но не бързайте да влизате в графата готини, защото готини не винаги са. Готини не са тези деца, които не ходят на училище, които бягат от час. След няколко години само ще видите, че на тези, които са наблягали на училището и на тези, които са били готините в училище, живота е коренно различен и бъдете сигурни, той няма да е в полза на готините. Така че учете си уроците, четете книги, забавлявайте се, мислете положително, следвайте мечтите си, защото те се сбъдват. Не притеснявайте, че може би изглеждате задръстени в очите на другите. В крайна сметка, какво значи задръстени и кой определя кое е готино и кое не? Друго нещо, много често ме питат кой е Иван и защо Иван. Всъщност, може би Иван наистина съществува и той не е измислен образ. Може би, ако се интересувате, ще ви разкажа
по-дълго и по-конкретно някой ден. А може би не. Още нещо. Има няколко предложения за теми, които момичета искат да направя, например за първия сексуален път, т.е. за първия път в секса. Като цяло аз не мога да измисля каква да бъде темата на следващото ми видео. Затова наистина ще съм ви страшно благодарна, ако пращате своите предложения, пишете ми или във Facebook, както обикновено, или като коментар отдолу под това видео. Наистина нямам никакво търпение да разбера всъщност какви теми искате да засегна и ще го направя. Така или иначе това ме вдъхновява и ме мотивира да правя видеа, ако знам, че се гледат и са наистина интересни. Напишете ми на каква тема искате да бъдат следващите ми видеа. И днес е събота. Напишете си домашното. И общо взето това, което исках да кажа. Знам, че това видео е много тъпо и скучно, но какво да се прави? Живота не винаги е интересен и забавен. Искам да ви пожелая прекрасни коледни и новогодишни празници. Бъдете благодарни за всеки един ден от живота ви, независимо какво ви се случва, хубаво или лошо. В крайна сметка всяко нещо е за добро, дори лошите неща се появяват, за да ви научат и да ви направят по-силни. Бъдете щастливи, обичайте се, обичайте близките си, обичайте приятелите си, защото живота наистина е прекрасен, не го забравяйте. Очаквам коментарите ви с предложения за видеа, също така и въпроси, ако имате. Иване, идвам след 5 минути. Казах ти! Мога да го понасям.